Великите градове имат своя съдба. Тя често е различна от тази на създалите ги народи. Лондон не пази спомен за изградилите го римляни. Будапеща няма нищо общо с келтите, основали първото селище на това място. Константинопол, някогашната столица на християнския свят, отдавна вече е мюсюлманския град Истанбул. Великите градове са съкровища, които преминават през превратностите на историята. Променят се, но остават на мястото си. Те не са съкровищници. Те самите са съкровища, диаманти и перли. Има ги разпръснати по целия свят. Например, по българското Черноморие. Като поморие. През 33-та година от новата ера, Спасителят Иисус Христос разкрива на света божествената си мисия и избира своите апостоли. Първият от тях е бедният рибар от Галилея Андрей, брат на бъдещия апостол Петър. Затова и църквата го нарича Свети Андрей Първозванни. Иисус се обръща към апостолите си с думите: „Вие сте султа на земята“, и ги изпраща в 4 посоки на света да проповядват сред хората. След смъртта и възкресението на Христос, Свети Андрей се отправя на север. В средата на първи век от новата ера той пристига в Анхиало, днешният черноморски български град Поморие. Анхиало е древен град. Основан е от траките вероятно през 5 век преди Христа на югозападния бряг на Черно море. Траките са народ от древността, изчезнал днес. Те са населявали почти цялата територия на днешния Балкански полуостров. Повечето съвременни градове в България, Румъния, Сърбия, Македония и дори Северна Гърция са изградени на местата на техните селища. Траките са изкусни занаятчии и строители. За тях с възторг пише бащата на историята Херодот, а един тракийски цар Резус и неговите великолепни коне са описани от великия Омир в 10-та песен на Илиада. За съжаление, те нямат писменост и са претопени от съседите си древните гърци, а по-късно изчезват, вероятно избити от римските легиони. От тях остават многобройни златни и сребърни съкровища, гробници и други древни артефакти, разпръснати по целия полуостров. Селищата им по брега на Черно море са изцяло колонизирани от древните гърци. Може само да се предполага как е изглеждал Анхиало във вековете преди Христа. Древният тракийски град, населен по-късно от гърците, е изоставен след природен катаклизъм. Днес останките му са под нивото на морето, вероятно след огромна вълна. Така този първообраз на съвременния град завинаги ще остане една скрита в морските недра перла.
древните жители на Анхиало местят селището си на по-безопасно място, там където днес се намира стария квартал на град Поморие. Анхиало става част от хинтерланда на укрепената древногръцка колония Аполония Понтика, днешният Созопол. Древните гърци успешно колонизират не само Средиземноморието, но и бреговете на Черно море. Техните колонии по Западното Черноморие – Аполония, Месемврия, Анхиало, Одесус – са блестящи образци на античната архитектура. Градове с великолепни обществени и частни постройки. В тях са намирали гостоприемство легендарните герои от античността – Язон, Херкулес, Тезей. Районът на Анхиало е бил нещо като тяхна последна спирка. Вероятно тук прочутият кораб Арго е заредил с провизии преди да се отправи на похода за Златното руно. Колхида е точно от другата страна на морето. В древността местните жители се препитават основно с земеделие и рибарство. Традиционен поминък на античните морски градове. Но Черно море не е сред богатите на риба водоеми. Не може да се сравнява с средиземноморското изобилие. В дълбините му високото съдържание на сероводород прави живота невъзможен. Това се дължи на катастрофално природно бедствие в миналото. Преди 10 000 години при земетресение се срутва естествената преграда, отделяща сладководното езеро, което днес наричаме Черно море и Средиземно море. Отваря се протокът Босфор. Нахлуването на солената вода изтребва местната флора и фауна. Биоразнообразието се възстановява трудно и бавно. Но жителите на Анхиало имат и един допълнителен източник на доходи – производството на сол от морската вода. Търговията със сол носи значителни приходи по онова време. Заедно с нея анхиалци търгуват още и с вино. Климатът в района на Анхиало е изключително подходящ за винопроизводство и местните справо са прочути като изкусни винари. За това свидетелстват многобройните останки от глинени съдове за съхранение на вино, намирани при подводни археологически експедиции. Анхиало е проспериращ античен град. В средата на първи век след Христа тук се озовава апостол Андрей Първозванни. Тук той, един от онези, наречени от Христос солта на земята, се среща с хората, които произвеждат сол. В Анхиало има и вино, субстанция, която е в основата на християнското богослужение. На Тайната вечеря Иисус подава на своите ученици чашата с вино и им казва: „Пийте от нея всички, защото това е моята кръв на Новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на греховете.“ Така, на първата литургия Иисус дава първото причастие и виното престава да бъде вино, а се превръща в кръв Христова. В Анхиало свети Андрей основава християнска общност и повтаря ритуала от Тайната вечеря. Малко преди това апостолът посещава Византион, бъдещият Константинопол,
и ръкополага първия тамошен епископ Стахий. Днес наследниците му носят гръмката титла Вселенски патриарх. След Анхиало, свети Андрей се отправя на север. Той е първият християнски просветител, който стъпва на територията на днешна Русия. Затова и Руската православна църква го смята за свой основател и небесен покровител. Първият руски летописец Нестор пише, че преди 2000 години на мястото, където сега се намира Киев, апостолът забива кръст и казва: „На това място ще възсияе Божията благодат, ще се издигнат църкви на Христа“. Сега на същия този хълм стои църквата на името на свети Андрей Първозвани. Апостолът обикаля цялото крайбрежие на Черно море, проповядва в Армения и Грузия. Накрая е убит мъченически в град Патра, в съвременна Гърция. Разпънат е на кръст, подобен на буквата Х, който и до днес носи неговото име – Андреев кръст. През този период на Римската империя мнозина християни имат сходна мъченическа съдба. В Русия до 1917 година и в съвременната Руска федерация най-високото отличие е орденът Свети Андрей Първозвани. Апостол Андрей основава в Анхиало една от първите християнски общности на Балканския полуостров. Но проповедите му не променят изведнъж облика на града. Анхиало още дълго остава античен, езически. В първите векове след Христа тук продължават да почитат старите богове. Свидетелство за това е прочутата поморийска гробница, ценен паметник на тракийското строителство от римската епоха. Със своята архитектура тя е уникална за Балканския полуостров. Всъщност, не е много точно да бъде наречена гробница, защото там не са открити останки от погребения. Учените предполагат, че става дума по-скоро за светилище. В центъра на сградата се издига куха колона, която плавно преминава нагоре в сводовете към купола. Това е своеобразен олтар, жертвеник, посветен на Бога Слънце. Денем пространството е огрявано от лъчите на Слънцето, а вечер в кухината се пали огън и по отблясъците на пламъците жреците гадаят за волята на боговете. Но семената на новата вяра, посети от апостол Андрей, също дават своите плодове. Край Анхиало се издига древен манастир, носещ името на свети Георги Победоносец. Легендата твърди, че монасите са наследници на първата християнска общност в града, но археологическите данни са, че манастирът е населен чак през 7 век след Христа. По време на османското нашествие през 15 век обителта е разрушена, но в последствие е възстановена, при това от самия местен ислямски феодал, който в последствие се покръства. В двора на обителта има лековит извор Аязмо. Според преданието, той бликва след като по нареждане на феодала разкопават мястото, на което е бил манастирът, и откриват плоча с изображението на свети Георги. Водата от извора се оказва лечебна. Феодалът приема християнството и става пръв игумен на възстановения манастир. Над извора днес е издигната камбанария, в която е вградена намерената мраморна плоча с образа на светеца. Празникът на свети Георги, 6 май, става и празник на град Анхиало.
Чества се и до днес. Близо до Анхиало се състои и една от най-мащабните и кървави битки в европейското средновековие, останала в историята като битката при река Ахелой. В нея на 20 август 917 година се сблъскват армиите на българския цар Симеон Велики и на малолетния византийски император Константин VII Багренородни и майка му регентката Зоя Карбонопсина, чернооката. Войските са с впечатляваща за времето си численост. Според един арабски хронист, в сражението участват над 120 000 души. Битката приключва с категорична победа за българите. Ромеите са разгромени и безпощадно избити. Битката завършва с клане. От византийската армия оцеляват едва 2000 души, които успяват да се скрият в добре укрепения Анхиало. Години наред от полята между Анхиало и река Ахелой се разнася смрад на разлагащите се трупове. И до ден днешен, повече от 1100 години след сражението, из нивите могат да бъдат намерени върхове от стрели и други останки от оръжията на загиналите. След разгрома, Зоя Карбонопсина е отстранена от регентския си пост. Поражението нанася сериозни щети на византийската военна мощ в следващите десетилетия, но империята оцелява още над 500 години. Докато рухва през 1453 година под ударите на османските армии. Българската държава е унищожена от тях 60 години преди това. Мехмед Завоевателя превзема Константинопол на 29 май 1453 година. Само 2 месеца по-рано Анхиало пада под османска власт, но за разлика от метрополията остава християнски град. Османският период е любопитен епизод от историята на средновековния Анхиало. Първоначално ислямската вълна парализира политическия и икономическия живот на християнското население на Балканския полуостров. Константинопол е ислямизиран. Подобна е съдбата и на другите големи градове по пътя на завоевателите. Заварената аристокрация е прогонена или избита. Християните губят политическия си и икономически елит. За техен върховен представител пред османската власт, султанът признава патриархът на Константинопол. Анхиало става нещо като християнска крепост в хинтерланда на ислямизираната столица. Той се превръща в скритата перла на християните. Тук е заточен след детронирането си един от първите патриарси на Константинопол след падането му под османска власт – Йосаф I Кока. 100 години след падането на Константинопол, ислямската експанзия в Европа е спряна. Сюлейман Великолепни губи битката за Виена, а флотът на сина му Селим II е разбит в битката при Лепанто. В това време християните в империята успяват да възстановят позициите си. Появяват се първите приказно богати търговци. Един от тях е Михаил Кантакузин. Той не е потомък на византийската императорска династия Кантакузини, но приема тяхното име, за да претендира за благородството на фамилията. Натрупва огромно състояние. Установява се в Анхиало.
султанът му предоставя монопол върху търговията със сол. Михаил Кантакузин си построява великолепен дворец в Анхиало, който му струва 20 000 златни дуката, повече от 2 милиона евро в днешни пари. Но това е нищо. Твърди се, че годишният му доход надхвърля 60 000 дуката. Истински средновековен магнат или олигарх. Той финансира възстановяването на османския флот, унищожен в битката при Лепанто. Кантакузин става известен с прозвището Шейтаноглу, син на дявола. Влиянието му в Османската империя е огромно. По своя воля той качва и сваля на престола константинополските патриарси. Един от тях е роденият в Анхиало Йеремия II. Патриарх Йеремия остава в историята с това, че именно той признава самостоятелността на Руската православна църква. Шеметната кариера на Шейтаноглу приключва внезапно. Обвинен е в държавна измяна, арестуване и е обесен на портите на двореца си в Анхиало. Самият дворец е опожарен и разрушен. Богатствата на сина на дявола се разпиляват. Като всичко дяволско. Единственият резултат от безграничното му могъщество остава това, че днес руският патриарх е пети поред в последователността на изброяване на православните патриарси, веднага след патриарсите на Константинопол, Александрия, Антиохия и Йерусалим. Връзката на Анхиало с политическата история на Константинопол и Русия продължава и в следващите векове. В Анхиало в началото на 20 век живее и работи като телеграфист един от най-лиричните български поети – Пейо Яворов. Но освен брилянтен лирик, той е революционер, участник в борбите за национално освобождение на Македония от османско владичество, както и автор на прочувствени, патриотични и социални текстове. По примера на великите писатели от 19 век, които осъждат зверствата на османската власт срещу българския народ през 1876 година, Яворов надига глас в защита на арменците. Арменците са християнски народ, известен с това, че пръв през 301 година след Христа прави християнството своя официална държавна религия. Хиляда години по-късно арменската държава пада под ударите на мюсюлманските армии и в крайна сметка повечето от териториите й стават част от Османската империя. През 1894 година османското правителство в Константинопол предприема серия от мерки, с които цели да намали до минимум арменското население в рамките на империята. Подозират ги в прекомерна симпатия към Русия и нелоялност към султана. Крайната от тези мерки е физическото изтребване на над 50 000 арменци. Това е така нареченият първи погром срещу арменците. Гневен и тъжен, Яворов пише една от най-нежните си песни – стихотворението «Арменци». Поетът-революционер умира през 1914 година и не става свидетел на втория погром. От 1915-1916 година, когато османското правителство избива над 1 милион арменци. Това е първото от серията кървави събития, белязали първата половина на 20 век. Яворов усеща с душата си надвисналата сянка.
завършва живота си трагично, но вероятно никога не забравя щастливите мигове, които прекарва край морето, на скалите в Анхиало. Там, където днес сред красив парк се издига паметник на поета. Кървавото начало на 20 век застига и Анхиало. В Македония, част от Османската империя, но населена с българи и гърци, кипи нещо като гражданска война. Двата етноса се самоорганизират в чети и взаимно се нападат. След един погром над български села в Македония, извършен от гръцки четници, българите в Анхиало прогонват гръцките си съседи и опожаряват тяхната махала. Прокудените се установяват на територията на Гърция, където основават селище Нея Анхиалос. А няколко десетилетия по-късно, при поредната вълна от надигащ се в Европа национализъм, името на Анхиало е променено. От 1934 година градът вече се нарича Поморие. Съвременният град Поморие е третият по големина черноморски български град. Разположен е на едноименния полуостров, който се намира на 10 км северно от големия пристанищен град Бургас. На 8 км от Поморие е и международното летище на Бургас. Климатът в Поморие е мек, лятото е топло и слънчево. Поради специфично завихряне на течението в Черно море, районът на Поморие може да се похвали с изключително чиста морска вода. От юг, изток и североизток градът е заобиколен от морето, а от север – от Поморийското езеро. Над езерото преминава прочутият маршрут за миграция на птици – Вия Понтика. Там гнездят или преминават над 260 различни вида птици. Едно истинско птиче царство. Това определение допринася за християнския облик на града. В иконографията Светият Дух е изобразяван именно като птица. Рибата е друг древен символ на ранното християнство. Първите апостоли, Андрей и Петър, са били рибари. Днес в Поморие рибарството е по-скоро хоби, отколкото поминък. Но труда на малцината, които го практикуват, е достатъчен, за да могат посетителите на града да опитат прясна риба и други морски деликатеси. Във всички ресторанти, от най-непретенциозните до най-луксозните, се предлагат множество рибни специалитети. И тази традиция е жива в Поморие. Като реверанс към традициите, а вероятно и като спомен за посещението на един от онези, които Христос нарича султа на земята, в Поморие е издигнат и единственият музей на султа в Източна Европа. Той е посветен на производството на сол чрез слънчево изпарение на морска вода. Методът е известен като древна анхиалска технология. Добивът на сол е един от основните източници на доходи за града в миналото. Музеят на султа е разположен на открито. Посетителите могат да се разходят сред близо 20 декара солници, в които се добива сол и днес. Солниците са верига от басейни, разделени от дървени диги. Слънцето нагрява водата в басейните и я изпарява. Работниците разместват дигите и все по-солената вода се оттича в съседния басейн.
Накрая остава само чиста бяла сол. Край солниците има музейна експозиция, в която подробно е представена технологията и могат да се видят автентични инструменти от миналото – дървени соларски колички, гребла и други. В музея се прожектират и филми, които детайлно обясняват производствения процес. И докато производството на сол вече е по-скоро туристическа атракция, отколкото реална икономическа дейност, не така стои въпросът с производството на вино. Районът на Поморие и до днес се слави с хубавите си вина – червени и бели. Околностите на града са покрити с лозя от различни сортове, от които се правят вина, годни да задоволят и най-изискания вкус. В Поморие се произвежда и най-хубавото българско бренди, което успешно съперничи на арменските и грузинските си братовчеди. То по нищо не отстъпва и на прочутите френски коняци. Великолепният палат на Михаил Кантакузин Шейтаноглу е разрушен отдавна, но на негово място са изградени множество съвременни дворци, луксозни хотели. Всяко лято хиляди туристи се стичат в Поморие от цял свят, привлечени от красивите пясъчни плажове и чистата морска вода. Но освен отдих, градът предлага и нещо друго – здраве. От соленото Поморийско езеро се извлича лечебна лиманна кал, която има отлични терапевтични показатели. Водещи светила в медицината я препоръчват като лек за болести на опорно-двигателния апарат, сърдечно-съдови, чернодробни, кожни и други заболявания. Учените са категорични. Поморийската кал е с по-добри лечебни свойства от тази в Мъртво море. В последните години градът се нарежда сред най-предпочитаните дестинации за балнеотуризъм. Поморие, някогашният Анхиало, много се е променил от времето, когато тук е проповядвал свети Андрей Първозвани. Античният град е погълнат от средновековния. Средновековният е изместен от модерния. Променили са се сградите, улиците, обичаите, поминъкът. Но едно е сигурно. Духът е същият, силен, открит дух на моряци, рибари, винари, търговци, честни, почтени, работливи. Сякаш свети Андрей никога не си е тръгвал от тук. Или сякаш се завръща всеки ден. Всеки Божий ден. В Поморие, скритата перла.